Костъм чета. Цъкваме Майнкрафт и искам да ви покажа моят Майнкрафт сервер. Добре, ето го втория онор. This is Cargo 3 Sim. Окей, ето първи онор, смисъл аз, и втори Cargo 3 Sim. Значи, тук са админите, има... В момента търсим си админи, окей. Тук модератори, геймод, випове и така си търсим. Добре, окей. Ето админът тук ще бъде и долу също. Това е афака зоната. Има ларпове. Ларп PvP. PvP-то е много яко. Окей. Ето, тук има Repair All и Repair Hunt. Турс група я сам си говори. Не бе, снима мое. Майната ти, педерунгер. Хубай, продължай. Fuck you. Заби ми Майнкрафта. А, ето. А, чакай да я покажа парите ми. Fuck you, бе. Идиот. Добре, глупо. Има Warp Free. Сега ще ти попреча да снимаш. Искаш ли? Иди, иди. Искаш ли? Не. Чакай, малко да разпъснем със съзищо. Не де, не де. Окей. Сега, слушайте един... Една много добра музика. Пускай. Кова музика? Аз тям да ям. Чао. А, окей, айде. Чао. Ooh-wee!
Okay, you know. Okay, yeah. Okay. Събота излизам, търся маска в ръката, с гума ще я черпетам, пет, защото е маймуна. Събота излизам, търся маска в ръката, с гума ще я черпетам, пет, защото е маймуна. Събота излизам, брат, и 10 кинта нося, чудесен вход, дали да си платя или да се е на кося. Срещна бурка, чука ми се да я черпе, аз I wanna take you home, take you home, take you home. Oh, she's a